Да. Здравейте на всички, аз съм Шалопро, до мене, днеска до мене Данчо Салента, и всякакви други. Днес е първи сезон на какво? На Silent Real. Юпи! Това е лека поредица. Това е поредица, която ще правим следващите няколко години. Всеки сезон ще бъде ще пускаме сезон. Нека да вземем Нека да почнем като вземем малко дърво. Аз ти земя аз вече имам, който няма значение защо. Знаеш това е друга тема. Така ваша банда е на тъпочи. И да, ако искате още на тази поредица, абонирайте се. Значи това е първият сезон на пакта. Това беше. Добре. Яко първото пляскане на овца. Йо! Вече имам храна. След като ме удари някой пъти с чуфля. Тук няма да има ни... Най-края имам храна. Хена след като ме удари. Така да е. Тук няма да има никакви читове. Това се отнася за... Не, знаеш май трябваше... Муква и това се отнася за... Май трябваше си да бъде... да махне днес. Муква бе. Беше доста хубав свят. Без листа. Имаше такова. Имаше чери дървета, имаше вили. Хора, това се отнася за мен да не читам, защото аз в... Да, това е много важно. Ако читне, един път накъл читне, ще го кикнем и ще го банем. Помнете ми думите. Тогава, като се видим в реален живот, аз теб ще те банна от живота. Как ще ме банеш от живота, човек? Ние ще им силно до година отново. Като взема ножка и те наръгам. Ела да си намерим някакво място за къща. Братле, чакай малко, още не сме събрали хубави материали, трябва да си направим къщата до вилидж. Намери броди, бе! Трябва да си направим къщата до вилидж, брат. Защото ако си направим къщата до вилидж, ще ни е по-удобно и така... Сега се спидръмва, брат, ти не спря спидръмваш както се родил, брат. Ти се родил с спидръмване, бе, брат. Те вашите родили с спидръмър, те също са спидръмър. Такъв спидръм нормално. Ето пак то ни такова. Няма да спре да ни така. Не питай какво стана, табна ми. Отивам да видя какво става в Discord, обаче аз съм на цял екран, има дисконектва, защото отидох в друг таб. Много яко. Имаме лек проблем. Какъв? Ела при мене. Мързимо. До теб съм, друг съм до теб. Имаме кейв, само че има айрон, намерих айрон. Имаме крипър. Ти събирай айрон, аз ще търся вилидж. Ес мангалище. Тя няма да спръдне. Левкам от групата. Аз почва да игра. Чакай как ми запи. Не мога да му чета с помис. Добре, братле, едно айрон. Има още две. Малечко колко айрон има. Пази ма. Ако искате да се абонирате за моя канал, ще ви излезе... И за нашия също канал. Shut the fuck up. Ще ви излезе снимка на моя канал. Някъде в левия корнер. Нямам идея къде е ляво. Ти имаш 200 абоната. Това канал има само 5. Братле, аз имам 250. Какво ми япваш? Не ме интересува, имаш много. Чакай, че ще умра. И какво е, че имам? Чакайте, че ще умра. Братле, целта ми е да взема Diamond Play Button. Не, целта е да... Името на канала ми е Sharp... Shut the fuck up. Името на канала ми е Sharpness долу на YT. Така че, не по-скоро само Sharpness YT. Надявам се да се абонирате. Както знаете, е много слаб игра. Shut the fuck up, братле. Братле, кой умираше на едно в едното, като ги правихме при няколко минути? Той ти не дей, ти умираше от 9 на... Защо мога да си крафтна мейс, като дори нямам материалите? Да, между другото това е... Видях и аз. Нищо не сме правили, просто това нямам идея, защо не излиза някакъв глич на природата. Танчо, май направи го, май направи. Трябваше без това. Трябваше да... който иска.
че да е по-як. Еми защо не го направим? А то не го знам, пък е много скучно. Еми защо не го направим в другия си, брат? Защото са дори, защото е читска цел. В смисъл, брат, на кой му пука, брат, най-вероятно и пак да са използвали някакви други сидове, са потърсили за аз намерих 26 Iron. Найс, брат. Ти събирай Iron, после ми го дай на мене. На тебе. Да си използваш целия Iron за себе си. Братле, ти като си направиш макс неща, дай ми останали Iron. Аз нищо лошо не съм казал. В смисъл, да. Изкопай си го, бе. Братле, аз събирам храна. Това храна е. Намерих лава пул. Това ще е много добре, обаче... Ти не си до мене, бе? Ми да. Аз съм гъзът. Знам, че е падна дъп. Слави, аз съм на сърце, когато ще мочи. Това написвал ли е? Може ли да пуснеш да имаме Copper Armor, моля? Подиваме? Copper Armor. Не, някой зомби. Не мога да чуя какво искаш. Copper Armor. Adidas Armor ли? Copper Armor. K-O-P-R. Не мога да чуя, бе, бат, микрофон е много зле. What? Откъде се спълнаха? Откъде се спълна скерът, бе, брат? И крипър. За какво ти е? Защото намери армор ли? Копър ли? Аз се боря за живота си тука. И аз съм на половин сърце. Аз съм на -1 сърце. Технически съм мъртъв. Чакай, чай ще левка за да мога. Ама лъджите. На експерименти сега трез. Хора, ако искате да направя видеоклип, в който... Дан ще умре. Хора, ако искате да направя видеоклип, в който отгледам Shadow of реален живот... ако не искате аз да живея, тя ще умре. Хора, чакай. Хора, ако искате да направя видеоклип, как отгледам Shadow of чакайте за почек по-пара, като ние ме арам. Този да мъква. Ако искате да направя видеоклип, като опитам Shadow в реален живот, пръснете този лайк. Така, върнах се. Брат, не казах нищо. Чакай, къде е пещерата? Къде беше пещерата? Аз съм в някаква пещера. Къде е пещерата? При мене, виждам Айрон, ама има и крипър, брат. Его. Пукни! Намерих. Трябва да дойда при тебе, да знаеш. По-добре да не идваш. Не, искам да взема копър. Аз го взех целя. На едно сърце съм, на едно сърце съм, на едно сърце. Майко, 50 000 зомбите и крипъра съм. Чупи ми са меча. Ще ги бия с ръка. Виж, при мен е цял менхънт, бе. Менхънт. Да, хора, само да ви кажа, аз и Shadow правихме менхънт видео, обаче нещо стана и буквално не ми даваше да го посна. Аз хакнах видеото, защото загубих. Не, братлето е кърснал видеото, защото е загубил. Завидях. Каквото стана, идеята беше трябва да намерим диаманти. Аз намерих диаманти и намерих диаманти. Звъни, бе. Ало! Ялко ще долу да ми пица, бе, да хапнеш, ще се удобно спуска. Пица ли? Пица е? Пица, не се вкусва. Не иска. Али, бе? Не иска. Найс. Няма брат. Това знаеш, че ми аз за малко с менхънта. Да, няма да лъжа. Ти що не пуснеш сида с менхънта да бъде това? В този сид имаше много хубави нещо. Защото го изтреби, защо? Тупа. Що си изтрил сида с менхънта, защото си умрал. Логика. Танчо, къде си? Ще се телепортирам тебе, защото...
Не, брат, ако се... Ти си минус 2 сайки. Брат, на мен беше много зле. Ти не знаеш, при мен беше много зле. Долу има злато, аз пък злато. Има жени, горе, много красиви. Аз ще направя още една печка. Заедно. Ти го Само, че нямам кол. Аз имам. Имаш храна? Имаш храна? Не, изгубих я, защото бях на едно сърце. Аз съм само сърце и половина и съм на минус 5 хапки. Споко, има keep inventory, така че сме окей. Умираме И колкото нямаме легла! И какво? И как? Се върнем после. Някакъв скелетън ма снайпна, аз ще пукам. Ма аз нямам команди, бе, тъпа. Не мога да се телепортирам до тебе, тъпа. Можеш? Не мога, нямам го. Нещото го нямам, така, сега вече го нямам. Ама ако изчитиш нещо, ти скачам на ребата, като се видим. Не, няма би, на сърце и половина съм. Не бе, на сърце и половина, вече на сърце. Вече. Вече. Аз ще си направя копър армор. Аз съм да, знам. Умря ли, бе, бра? Да, знам. Може ли малко копът? Давай ще. Яш. Супер. Ако скоча долу, дали ще умра? Не. Нема. Ама то това е злато. Горят ма скелетънчето. Не беше добра идея да отиваш долу, не знаеш. Сега ли ми го казва? Аз умрах. Че видно е, че не беше добра идея. Сега ли ми казваш, че умра? Аз умрах там, не помниш ли? Логика. Беги. Ото тук бъда всякъде. Падай долу. Намерих много злато. Вече имам айрон кирка. Добре, аз ще се направя айрон кирка. Виждам скелет. Какво става, братле? Така, благодаря. Зомби зад газа. Братлето ми прави... Ядат ти газа. Не. Брат, има някакво зомби, което ми... Има някакво зомби... Има някакво зомби, което ми прави 360 нон-скоп. А този скелет се опитва да бъде Майкъл Джексън. Ако му оцели съм дет. Как така Майкъл Джексън? Шапе, хе-хе. Къде си? Добре. Хе-хе. Писички. Найс, брат. Скелета просто се изпари. О, не! Не прибавяйте в дупката, Ей, окей. Не падай! О, не, пада! Кой? Добре. Кой падна? О, не! Кой падна в пад? Не гързи! Ако умреш, брат, ще речко да наказвам. Ще Добро. малко ни гръмна едната печка. С копра, ама аз... GG. Ела. Не ме телепортираме, защото тук има злато. Няма, не бой се, няма. Боя се от тебе. О? Боя се от тебе. Охо, скелетън с златен армор. Аз Соня с златния армор го убих. Аз убих още един. Слави, като умреш, просто събирай храна, брат. Качваш се горе и събираш храна, защото нямам никаква. Ами трябва да папам. Не, скелет! Не, умри! Не! Къста? Не! Не, бе! Много си прост!
И казвам, че много си про. Знам на къде отива. Там ни беше целият айрон, бе, глупако! Знам на къде беше. Надявам се. Там ни беше целият айрон, бе, много. Еми хора, аз се фъкнах тежко. Как реши, ама телепортнеш, бе? Опитах се да се телепорта до тебе, обаче написах слаш Чипи Shield Shadow Proto Violet. Ми кажи така, шахта телепортна, бе. Аз знам как да се телепортвам, обаче забрах, че аз постоянно само тебе да телепортвам до мене. Много си прост. О, не. Брат, имахме още 22 айрон, бе, брат. Или не знам колко там. Имахме много и много Брат, някакъв пър. скелет, че ми щупи цялата броня. Имаме... Не, аз те щупих каската. Защо е тъпа? Иска да те удара, ама не знаеш, че каската ти е на един хит. Кажи ми, че наистина знаеш пътя. Надявам се. Ако има лава... надяваш се! Ако има лава пул, ще е много хубаво. Май го намерих. Ти си много сложен, Май го намерих. Май е това. Няма да лъжа. Да. Май. Не е това. Там ни бяха... Намерих повече айрон, брат. Заеби го това. Аз имах 30 айрон. Не гърми! Не, гръмна ми айрона, букук му са. Идвам към тебе. Еми... Ще си намерим нов айрон спок. Аз ще търся нашата къща, човек. Нашата къща? Луда уми. И умрях от фок. Крипър за... Добре, жив съм. Си. Само дет съм на едно сърце, Изгръмни, бе. Слави, че се занимай с крипър. Казах занимай. Така. Добро момче. Ти... Нали беше от 9 там? Ние трябва да... Там са записани координациите на видеото, са координациите, знаеш? Да. Може да се върнем с координациите? Да, ама не ми се спира видеото. Не бе, няма го спираме. После ще го отходим. Да, това е добре, да. Браво, бе, ти си единствения, който е с 2 стайки тук. Да, с край. Пред сама си, че нямаше да се спарим двама. Не, брат, Лето са казва, че аз съм безнужен. Не! Ео, френд! Ео, приятел, не точно. Worst friend ever! Не. О, зомби, дай си папка. Nevermind. Аз опитам да намеря къщата, брат. Имаме 40 айрон. Nevermind. Брат, не мога да имаме 40 пари. Такова е. Какво nevermind? Чакай, ако намеря откъде минах, ще си мина пак по пишката. И значи, аз бях тука. Това дърво го щупих и тръгнах на тука. Вървях по края. И ако видя лава пул, съм на правилната... добре, тук доказателства има каблстоун. Намерили ни? Намерих каблстоун, обаче ако намеря лава пул, значи сме близо. Омега, намерих зомби вилиджер, който е електърен. Брат, този ако го намерили ни ги? Намерили ни? Не, намерих нещо по-добро от това. Брат, телепортирай се. Чакай, че взема айрон. Тук трябва да има сел, няма да може. Телепортира се до мен веднага. Ама искам си моята къща, че... Има 50 зомби! Слави, може да кюрнем вилиджър, брат, може да оправим вилиджър и да стане вилиджър и ще ни даде дискаунт. Телепортирай се, защото ма гонят 10 след зомбита. Чайт съм на минус 2 ниво и намерих равина. Брат, аз ще ти намеря ката в газ. Телепортирай се. Тук това зомби... Се телепортира до мен, стой. Ти до мене се телепортирай, бе. Ей сега, стой. Баце. Къде е този вилиджър? Зомби вилиджър, къде е, бе?
Не ми казай, че е умрял. Къде е? Не. Изгубих вилиджера, бе. На работа имаш, бе. Май го видях. Не, това е някакъв друг гейсто вилиджер. Килет, би си май! Изкупа съм. Ми следи това 247 Буклук. Аз на братлето, т.е. трябва да ми плаща, за да му едитвам тъпите видеоклипове за канала. Брат, аз такова. Аз съм на 4-то ниво и се опитам да намеря диаманти своите. Ел, френд. Ел, приятел. Казвам се. Сега ако намеря равина, няма да ти казва къд. Изкирата ма бутна. Бах му гея. Как вече имаш цял армор, бе? О? Извънземно, как имаш вече цял армор? Просто неща. Не го доставя. Просто неща е крейзи. Тук има някакъв кейв. Просто падам надолу и ще се надявам да умра. Гръмни, Не, бе! Аз се отказвам. Как успя да умреш от крипър, бе, човек? Брат, shut the fuck up. О, намерих вилиджер! Намерих зомби вилиджер! Телепортирай се, брат, не ми пука. Че зомби вилиджер! Брат, този има лекторн, такова, може да ни трейдва книги. Ама не знаеш, че ако е зомби, трябва златна ябълка. И уикне с полшанка. Аз обещах да не чекам. И май забрави, че е такова. Щупи ми каската, май. Лек. Сега братлето читва, пилови братлето читва, за да си върне каската. Baby, I have something in my nose. Your boyfriend is Не, тук... Ако искаш, значи ако искаш... Колко време стана клипчето? Къде я знам, бе? Правим клипче 10 минути. 22 минути. Правим... О? 22 минути. Ама, братле, то видеоклип е само как умираме. Ми толкова кътнеш, то ще е само 5 минути. Така че нека да си продължаваме. Брат, не, защото искам да свърши видео, за да мога да вземем другите материали. Какви други материали, бе? И от координатите. Телепортираме координатите. Това е много лошо. Вече имам легло. Брат, брат, ние сме много тъпи. Ние не може просто да спреме видеоклипа и аз ще добавя втората и ще почнем втора част. Верно, че можеш, да. В смисъл, да, спирам го. Хора, това беше края и на тази част. Обаче, за вашите няколко минути... Ще се върнем след 5 секунди, когато сме се телепортирали вече в нашата стара база. Да. Peace out!